Hey, warte, Alex, Крючками? Алекс, Крючками? крючочки, Крючками? Крючочки, здрасте, здрасте, нитка. Здрасте, видим? Здрасте, видим? Алекс, ты радуешься на кисточку? Ух, что, давай, как сучки. Ты тоже пускал сучки. Холливудские сучки. Теренцы, пускал сучицы. Алекс. Теренцы. Ага, и чем вот эту как? Кори теренство. Кори теренство. Я пока не кори теренство. Гледайте Симба, гледайте Алекс, бе. Алекс. Эй. Буби. Эй. Теренство, а? Теренство, по-моему. Теренство, это только теренство, надо? Какой Симбичка-то? Какой Симбичка-то? Какие бъдеш крачета, после това ги вземи. Обык захалите крачката на бързо, а? Обык захалите крачката. Алекс, теренцето какво прави? Пи водичка ли? Три теренцето. Я кажи, тери, тери, тери. Теренце, ей. Алекс. Ей, Симба. Ти радваш ли се на къцата? Голяма радост. Голяма радост на къцата, нали? Има да ги гониш ти скоро, като се научиш да ходиш. Има да ги гониш. Да. Я кажи Симба, парампаджик, парампаджик, Симба, парампаджик, парампаджик. Симба! Че да, как мирно стои. Симбичка. Здрасте, Симбичка, здрасте. Алекс. Какво прави Симбичката? Симбичката сега се излегне, той е мързливец. Да? Ако искате след си долу. Симбичката е мързливец, ама съм по чорапки. Теле. Ого, ние че са там? Чорапки. На майка. Я на майка, че. Долу ли ще ти на стол? На стол ли ще ти? Прикъде се беше отнима? Ти сега се сбият, нали? Ти сега се сбият за внимание. Бягайте там, бягайте при тези, при Алекс. Вземи вниманието, нали? Я ти ще ги гледаме. Ти ще ги гледаме като си играят. Ти ще ги гледаме като си играят, нали? Алекс, хубаво ли прекученцата, коте? Прекученцата е весело, нали? Прекученцата е весело. Алекс, бомбонка, хубаво ли прекученцата? Прекученцата е весело, нали? Яга ли Симбата? Кири Симбичка. Кири. Алекс, гали Симбата? Има Теодора, само да не е ближе. Не, не мога да е ближе. Ама беше близко. Аз бега запознаваш ли, а? Беля зъб как ме настъпа. Дам го лап. Теодора, май са тук. Теодора, стига си ми душила задника. Май са тук. Заднико душачка. Тири. Допи близка. И тири. Газоблизка си ти, Теодора. Тири. Какво прави катеренство? Теренцето е послушно кученце, нали? Послушно кученце, теренцето.
Да? Виж как ти бузърах, като ти е инст, нали? Ами аз сега да влизам вътре. Айде, изключи камерата и ще ходим. Айде, чао.